Първо да ни кажете малко повече за трансфера, който буквално осъществихте преди минути. За колко години е договор и как се стигна до този трансфер? 2 години и половина. Как се стигна? В някакъв смисъл бързо. Обадиха се. Не беше трудно, не беше сложно. Проблема беше в Благоевград. Той си има договор. Изчистихме отношенията с Пирин Благоевград. Голям жест от страна на ръководството на Пирин Благоевград. Той самия направи също сериозна жертва. И вече на Герена. Изненада ли те предложението от страна на Левски? Виждам, че си усмихнат, щастлив. Това определено е голяма крачка напред, без да омалуважаваме Пирин Благоевград, разбира се. Да, разбира се, че е голяма крачка. Много съм щастлив. Наистина не очаквах, че Левски ще ме потърси, но ето, че потърсиха ме и вече съм футболист на Левски, за което съм много щастлив. И най-вече искам да благодаря също и на хората в Благоевград, защото наистина, както каза и господин Бански, те направиха голям жест за мен, дадоха ми отново шанс да продължа кариерата си и да се развия. Какво означава за теб Левски и как ти се струва сегашният тим на сините? Страхотен отбор ми се струва, така че надявам се да побеждаваме. Не мога, разбира се, да не попитам, удовлетворени ли сте от условията, които предложиха Левски. Не е тайна, че за българските футболисти в последните години определено финансовите параметри не са такива, каквито бяха в миналото. Едва ли това е най-важното. Той е на такава възраст, която позволява Левски да бъде един хубав трамплин. Така че в този ред на мисли съвсем нормални условия, които да му позволят да се чувства добре в отбора. Изобщо не става дума за българи, за чужденци и така нататък. И двамата гледаме на Левски като на една арена, където да доразвие качествата си, да израсне, да укрепне. И ако е рекал Господ, може да печели пари и на друго място. Има достатъчно време. Какви цели и амбиции си пожелаваш със синята фанелка? Най-вече да се представям добре на тренировките, да влеза в състава, защото и тук конкуренцията е страхотна и трябва доста борба. Да се пребора, ако може да играе, и след това, каквото Господ реши. Наясно си, че, както току-що каза, конкуренцията е жестока. Жуниор Мапуко, Серджио Буш, въобще Левски разполага в момента в атака с сериозни футболисти, които може би не показаха най-доброто си лице през есента, но обещава, че ще го покажат през пролета. Притеснява ли те конкуренцията? Да, страхотни футболисти. Затова е Левски нормално. Тук футболистите са доста силни и добри. Аз се радвам, че съм част от Левски вече, така че ще се боря. Надявам се да играя. Това, че си бивш футболист на ЦСКА, смяташ, че феновете бързо ще те приемат. Ако започнеш, разбира се, да вършиш отлично работата на терен. Разбира се. И последно пожеланията ти? Пожеланията ми да съм жив и здрав най-вече и да заиграя в Левски.